Чакай, чакай, не съм готов. Сега. Я запали ми. Запали цигарата. Чакай само да видим дали имаме някъде малко светкавица. Стой. Ей, мама му стара. Кът запали си, кът си готов, почвам за шефката поздрава. Готов си. Давай сега. Поздравявам милата шефка Снежана и нейния съпруг нас, Люси и баба Лили и Нанси, да са живи и здрави и все така да са красиви и богати. С коя песен? С песента на Кемал и Снежана. От кой обаче кажи? От Светлио. Кой бе шефа бе? От шефа на пазара. Шефа на пазара Светлио. Айде, дай ми слуха бе. Още набере. Айде.